Здравейте, дами и господа! Ще гледаме най-токсичните клипове в интернет на български. Чуете се какъв е най-големия рак, който е възможен да съществува през 21 век. Чуете се какво е най-лошото нещо, което може да видите на български в нашата медия. И аз ще ви отговоря. Токсични. Най-лошото на българските влогъри е, че дори лошите влогъри могат да станат влогъри. Защото просто няма толкова много влогъри. И дори най-лошият човек може да стане добър влогър. Под добър влогър имам напред влогър с някакви гледания. Да, говоря и за себе си. Искам да поговорим за няколко вида рак, който започва зверски да се разпространява и вече не знам какво трябва да направим реално за тази работа, защото ако вие не гледате YouTube, за жалост аз съм много често в YouTube. И скоро това не само ще започне да притеснява вас, един ден ще притеснява децата ви, бабите ви, всичко. Има 3 вида рака в YouTube. Те са 4, но един е женски. Мейкъп, туториали. Женски работи не ме интересуват, не ги разбира. Така че нямам право да ги критикувам. Има 3 вида ракове. Единия е този. Този е първата фаза на рака. Всеки е роден с нея, всеки има в себе си. Малко хора обаче се осмеляват изобщо да стигнат до там, но след това идва втора фаза. Втората фаза е тази. Тук вече хващаме ретардия. Мозъка започва, не ти стига достатъчно кръв и кислород към мозъка, започваш да ставаш даун. Тъжен процес, ужасен процес, на никой не го пожела. Последния всевиш рак е този. От този няма лек. И той е наистина всевиш. Защото трябва да хванеш от този и от този. И всичко да го хвърлиш горе в онзи. И след като го хвърлим всичко в онзи, започваш просто си освобождаваш двете мозъчни клетки. И оставаш IQ-то на тостер да говори вместо теб. И получаваме едно прекрасно видео, в което наливаме хора без причина. Чуете се за какво говоря. И аз ще ви покажа за какво говоря. Защото ако не ви покажа за какво говоря, вероятно ще съм говорил вече 5 минути за Хуем Янг. Започваме с първия човек, който днес ще розна. Първият човек, за който ще говоря, е пияния професор. Пияния професор е токсичен рак. Това е пример за човек, който има 2 мозъчни клетки и дори тези 2 мозъчни клетки не могат да се обединят, за да свържат израз. Но защо така говориш? Човека може да е добър. Знам ли? Не знам. Знае ли се? Не се ли знае? 6 минути говорим и нищо не казваме. Това е невероятно. Видях видео, в което другият човек, за който ще говоря, го рост. Реално беше битка на простащина. Не знам абсолютно през цялото време какво се случваше. Но няма значение. Говоря за в момента по-големия простак. Другия не е толкова простак, но този е уникален идиот. Съвършен глупак. И сега ще ме питате защо? 6 минути човека започва да говори за разни простоти и се опитва да е забавен. В момента, в който чух аз па-па-па-па-па, ми напомня нещо и се сетих, Господи, откъде го знам? Па-па-па-па, play it! Изследовател. Са-са-са-са-са. Самоубийца. Га-га-га-га-га. Грамнис. Па-па-па-па-па. Прекрати това нещастно съществуване, което нарича живот. Подобие на влогове, където през почти цялото време се снима част от лицето и всичко са мести. Заклевам се, ако хвана на тия двамата, не, дори знаеш какво, не е нужно да е на двама. Само буквата, когато казват през една дума. И днес такова, просто мога да направя ремикс, мога да направя песен, 6 минути напред това. Мога да изкарам същия клип като неговия, т.е. 6 минути, от Ако ги обиднат двамата, естествено, ако взема само това, просто ще го разрежем на 2. И реално ще го направим по-хубаво. Кото такова, съпаеш. Но се мести абсолютно. Критика! Като снима камерата се мести. Пингвинче, моля те спри да правиш видеа. Ужасен си. Когато правиш тип твои видеа, осъзнаваш, че ги правиш, за да не се вижда лицето, нали? Тоест,
реално не те интересува какво хората гледат. Целиш се с съобщението, което имаш, хората да го чуят. Режеш едната китка. Ще е най-добре всички просто да отидем на канала му и да го репортнем за това, че не им в YouTube, защото е взел части от някакви думи и филмови герои и ги е направил Клиф Пол Вейдер. В смисъл това Следващата критика. Когато критикуваш някой за името му. Пич. Не съм сигурен дали знаеш. Пишеш се пияния професор. О, боже, толкова се опитвам да не те псувам. Толкова се опитвам да не ти пожелавам смърт. През всяко изречение. Много ми е трудно, между другото, не се насъждавам, просто много ми е трудно. Великият аутизъм не спира. Какъв ти е проблема, че започвам да снимам сериал на видеото? Ако искам от края на видеото ще започна да снимам, ясно? Ако не... знам ли, не говорихме като работ, можеше да се изкажем, може би, това изречение за, знам ли, по-малко от една минута. Но има право. Защото когато, както казах, правиш такъв канал, не те интересува какво ще фърлиш там. Просто защото смисъл на тези канали е, че просто не можеш да качиш клип, който е само черно и звук. Това е идеята. Че просто ти трябва нещо да има там, за да може YouTube да не го махне. Сета, да видим какво научихме от този клип. Че е хубаво да се изказваме бързо. Когато влачим изречения 2 минути, губим интерес. Не прави видео, това мисля, че е третото май, не прави видео за някой, ако не мислиш изобщо да повдигаш нещо в това видео, ми просто кажеш: той е тъп, името му е тъпо, тъпак. Луте майко яде паркет. Режеш другата китка. В крайна сметка, аутист. Продължаваме следващия. Това е човека, който реално беше съответно за него клипа. Уникалното чудно нещо за този човек е, че не можем да конструираме изречение. Наистина. Бате. Братле. Майна. Направи нещо по въпрос. Готин си. Коментирал си ми някои видео. Нямам нищо против си. Искам да ти помогна и затова те вметвам, между другото, в това видео. Тази критика. Моля те, оправи това. Започни. Започни да мислиш какво ще кажеш преди да го кажеш. Не снимай на един път, защото когато снимаш на един път, получаваме безсмислени изречения с севишна простащина, което получаваме накрая. Имаш някаква идея за нещо. Има майтапи, майтапчета, които се получават. И най-важното, подобри контент. Има и причина защо да наливаш някой. Не наливай някой за безпричина. Дете, което е на 10, нямаш право да го наливаш, че е тъпо, защото просто е дете на 10. Не гледайте Лифи и другите, които го правят, защото те наливат деца, които са на 10, но наливат деца, които са на 10, които са вече богати, защото не знам защо. Но да, тяхната битка е нещо уникално. 17 минути, буквално слушахме 17 минути от нищо и реално получихме сифилис, 3 тумора, една левкемия и един лек хепатит Z. Само от всичко това. 17 минути слушахме абсолютно нищо. 17 минути слушахме глупости, на които реално, признавам си, смях се, смешно ми беше. Смешно ми беше, защото просто простотията и несвързаността на абсолютно всяко нещо, което се изричаше. Добре, просто нямаше никакъв смисъл с абсолютно всичко, окей? Нямаше никакъв смисъл. Никой не доказа нищо. Вейдър каза нещо. Има някаква надежда. Подобри си коментирането. Умолявам те. Само това е. Подобри си коментирането. Коментираш простоти. Коментираш не това, което трябва. Само това опри. Не свързани с изреченията. Наливките не са добре измислени. Не спирай на всяка втора секунда, за да налееш някой за нещо. А изчакай да се насъбере цялото. Изчакай цялата тъпотия да се насъбере. И от един път просто
Третия ракообразовател познай. До тук гледахме малки ютуберчета, дето правят деца по НОК. Харесва ли имат нещо такова? Знам ли? Не знам ли? Възможно е. Но този си виж рак има 8000 и сега си казвате: добре, пинвей, как можеш да имаш 8000 последователи и да изглеждаш като пълен тапанар и да си такъв ретард? Знам ли? Питам и други хора. Exposation. Чува ли се за този? Той е невероятен канцер. Канцера, баливеро. Ретардър. Мисля, че този е направил спрял. И сега си кажеш: добре, кой е той? Сега ще ви кажа. Имам ли избор? Вече го споменах, трябва да го покажа. Това е Чичко Балиев. Любимият му клип е февруари месец. Най-добрият клип. Господин Балиев, какво прави тук? Най-добрията влогърка? В този клип едно нормално момиче иска да стане влогър и казва: хей, искам да стана влогър. Дано ми харесват и клиповете. Логично е, че се притеснявам, защото това е сигурно 100-ни опит, защото така звучи поне. Моля ви, харесайте ми клиповете, подкрепете ме. Наистина искам да го правя. Какво прави господин Аутизмо? Питате вие. Господин Аутизмо започва да се ебава с нея по абсолютно всякакъв начин. Чуете се какво? Да гледате човек, който има вграден аутизъм, освен аз, XD. Този смях, ако някой ми каза, че е напълно натурален, както един велик човек е казал, значи кура ми е алпинист. Днеска ще гледаме точно такова клипче на човек, наречен Baby Boom. Чувствали сте толкова здрав кринж, че ей тука въболи. Гадно ви е. Все едно сте глътнали цяла ябълка. Много е гадно. Все едно е заседнало. Oh, fuck. Okay. Алоха. Алоха? What the fuck? Just... Алоха? What the fuck, брат? Не сме в Хавай. Аз да не съм в... What the fuck? Брат, не сме в Хавай, holy shit. Здравейте, аз съм поредния... Нека да познаеш, ще кажа поредния провал, поредното разочарование, поредният неуспешен аборт. Знам ли? Аз имам по-добри за те. Мога да ти кажа: хей, правен си в Кенев. Хей, чуваш ли? Трябва да свършиш мивката. Трябваше майка ти да те изплюе. Хей, ти си специално дете, каза майка му. Защо? Пита той. Защото дори успя да оцелееш си 3 аборта. Знаеш ли, тези хора ме напомнят точно за един момент, където се правиш на много лош, много си готин и независим и кажеш: всички курви бъдат, всичко правя, цигари, дай им фишеката. И като се прибереш у вас си: мама, може да ми купиш Overwatch? Не. Ти никога нищо не ми даш. Заключение. Изгледахме 1 минута от видеото. Вече имаме мисли за самоубийство, както би казал Книвпол. За което ме връща малко време назад, за което трябваше да кажа, спри да пожелаш на всички да се самоубият, защото буквално ако ти забрана да казваш с нещо за самоубийство, някой да се гръмне, до там сме. Просто нямаме видео повече. Чуете се, какво говори той? При положение, че на това мече вероятно видеото е не повече от 4-5 минути. Защо това видео е 17 минути? Защото спираме на абсолютно всяка секунда, на абсолютно всяко нещо, което тя каже, за да се опитам да бъда забавен и готин. И след като се е бавам с момиче, което реално иска да се опита да направи нещо, знаеш какво? Старите ми чините за 2 месеца за Overwatch, моля ти, сабе, майна. Какво научихме от неговите видеа? Че ако някога направиш такова видео, режеш двата крака, забиваш си ножа през 2 топки и лягаш да спиш. Ако това не се получи, пробваш го същото на следващия. Ако си даже голям оптимист, може да събереш крутите, които вероятно са същите аутисти като тебе, събираш ги всичките, правиш слуга и правите едно голямо масово самоубийство
И вероятно всички са щастливи.